Младежки глас за вас! Вие сте с рубриката Младежки глас за вас. В студиото на Радио Русе са Сибил Бойчев и двама от членовете на Сдружението. Здравейте! Здравейте! Нека да представим тези млади хора, които за първи път гостуват при нас. Здравейте, аз съм Сибил Бойчев и с мен сега са Ивелин Иванов, председател на Клуб IT, и Маргарита Лазарова. В следобедните часове предстои да се случат две събития. Нека да ги анонсираме. Първото събитие ще бъде от 16 часа след обед. То ще се проведе в регионална библиотека Любен Каравелов и ще бъде с цел връчването на грамотите на завършилите вече курса по веб дизайн участници. Нека да припомним на нашите слушатели кога стартира този курс, колко време продължи той, колко участници се включиха. Той стартира началото на юни месец, по-точно на 6 юни, като има 8 участника, които и 8-те завършват. А какви са перспективите за получилите тези удостоверения за завършен курс по веб дизайн? Перспективите са на скоро започналия наш проект съвместно с Търговско-индустриалната камара, който е за изработката на сайтове на всички нейни членове като фирми на символичната цена от 100 лева. Предстои да бъде направено и за всички фирми, като все още е само за Търговско-индустриалната камара. Тоест, участниците, които са завършили сега курса по веб дизайн, могат да си намерят работа в тези фирми. Да. Нека да кажем и за второто събитие. В следобедните часове ще се проведе и акция, свързана с инициативата Прочети и предай. Маги? Да, точно така. Днес от 17 часа на площад Свобода в Русе ще се проведе тази акция. Младежите ще очакват и останалите граждани, които са любители на четенето, пред статуята на свободата, за да се запознаят с тях и да разменят интереси и любопитни четива, които могат да бъдат полезни. Обменът няма значение какви ще бъдат книгите, няма специални изисквания. Там ще могат да се срещнат с други любители на книгите, да се разменят интереси и идеи и да се запознаят с повече хора. А може би тук е момента и да поканим всички желаящи да се включат в инициативата? Да, всички, които желаят да заповядат пред паметника на свободата от 17 часа и да се включат в инициативата. Аз ви благодаря, пожелавам успех и ще ви очаквам и другата седмица, когато продължаваме да говорим за инициативите, свързани с вашата организация.